клас са ви приготвили една изненада. Знаете ли с какво е свързана тази изненада? В неделя беше един много свят български празник. Знаете ли кой беше той? Точно така! И в тази връзка, за да отбележим ние Денят на народните родители, те са ви приготвили една кратка сценка, за да ви принесат в училищата едно време. Как са учили децата, какви са били учителите и какво са правили. Но преди да започнем, знаете ли някои народни будители? Познавате ли? Познавате ли народни будители? Кажи, Пилена. Госпожа Нанева. Чудесно! Госпожа Нанева, браво, е народен будител. Защо? Защото учи децата. Госпожа Десел за народния. Точно така. Но кои са народните будители? Кои са хората, които са народни будители? Знаете ли? Учителите! Точно така. Народните будители са всички просветни дейци, борци за независима българска църква и революционери. За първи път Денят на народните будители е честван през 1909 година в град Пловдив. И ето някои от просветните дейци, които почитаме на този ден. Това е, знаете ли, преди да почна, кой е написал азбуката? Точно така. Ето ги просветните дейци, Кирил и Методий, написали българската азбука. Още Паисий Хилендарски. Той е написал История славянобългарска, една книга, в която подчиква българите за национално самосъзнание. Още Софроний Врачански, един будител, който пръв преписва История славянобългарска и я чете на простите орачи, овчари и копачи. Такъв просветен деец е и Васил Априлов, който поставя началото на първото българско светско училище в Габрово. Още Неофит Рилски. Познате ли те Габрово? Кали, чудесно! Значи за домашна ще имаш да отидеш да посетиш неговата гимназия. Неофит Рилски. Той е монах, художник и учител. Създава първият български глобус. Знаете ли какво е глобус? Да, едно кръгло нещо. Една топка, дето е нашата планета. Умалена нашата планета. Браво! С държавите, реките, морета. Доктор Петър Берон, който пръв написва един буквар, наречен Рибния буквар. Още Найден Геров, който е писател и е създател на една от първите класни училища. Петко Рачев Славейков, поет, работи като учител. Може би ще го срещнете със сигурност, когато се обучавате по четене. Добриченко, който е поет, освен учител и композитор на песни. Иван Вазов. Знаете ли какво е написал Иван Вазов? Едно хубаво българско стихотворение, което ще учите малко като свършите да учите буквара. Аз съм и освен, казахме, че освен просветни дейци, хора, които пишат книги и ги разпространяват, към народните будители спадат и борците за църковна независимост. Един от тях е Неофит Волзвели, а друг Иларион Макариапolски. И също, освен на хора на словото и науката, са борци за народна свобода. Георги Раковски. Следващия съм сигурна, че ще го знаете. Силевски. Още. Нашето училище носи името
започнем с нашия час. Яница и Петя. Къде да? Благоприятните условия за живота в тази плодородна равнина, близо до морето, са привлекли хората още от най-равни времена. Името Бургас произлиза от латинската дума бургос. Местните легенди разказват за римски пътен стълб, който бил положен в района на днешното бургаско пристанище. 15 века по-късно тогава под името Пиргос. През 18 век Бургас е най-голямото пристанище на юг от Балкана. Първата карта, показваща очертанията на града, датира от 1854 година. Първото бургаско училище и православна църква са отворени в периода 1865 година и 1868 година. Основата на народната просвета в Бургас е положена през 1865 година. Тогава в Атанасово, днес комплекс изградено първото библийно училище. То е било платено. Там са преподавани църковните книги: Филида, Уктуих, Псалтир, Апостол, църковно пеене, писане и смятане. Нека заедно да се пренесем 150 години назад и да надникнем в едно старо българско училище. Иде учителя, клас стани. Добър ден, ученици! Добър ден, господин учителю! Седнете! Попита Диоген, как можеш да отвърнеш на неприятел? Той рече, като му правиш добро. Попита Талес, що е мъчно, а той отвръща да попита човек себе си, а защо е лесно да учат другите на ум? Аз сега да видим. На какво не учат бабните деца? Една бабичка имаше една кокошка. Тя снасяше всеки ден. Бабичката реши, че ако дава баш повече на ден да снася, тя ще дава повече яйца. Хвана кокошката, тя затлъстя и не носеше едно на ден. Поуката е, който иска много, да губи малкото. Аз четох басната за магарите и разбрах, че дрехата не прави човек. Искате ли да ви разкажа? Да. На едно магаре му мръзна да носи дърва и затова избягал от господаря. На пътя намери една лоша кожа и се убие в нея.
Платива духала на главата, през която въздиша. Кой е прилича най-много на човека от животинския свят? Най-много прилича на човека левот и също може да ходи на два крака и да върши много човешки работи. Аз вчера ви говорих за въздушните явления. Сещате ли се, що е вятър, облак, дъжд? Да. Когато се топли водата, гледаме, че се издига пара. Тъй като грее слънцето, по всички мокри места, реки и морета се издигат пари. Когато се съберат много, те покриват небето и слънцето и казваме за лъчите. Ако не повее вятър да разпръсне облаците, сгъстяват и стават на капки. Те почват да падат по земята и казваме дъжд. Я да ви видя колко знаме. Научихте ли се уроците? Да. Пенчо, бре, учи. Пенчо си мълчи. Пенчо, бре, чети. Муси се сълчи. Пенчо, бре, чети. Пенчо не чете. Пенчо работи. Пенчо пак не ще. Пенчо го мързи, гледа да лежи. Хората се май, дири да играе, време се мина. Пенчо порасна, иска да яде, няма откъде. Мразя прачки дреновинки и чуплив молив. Мразя книги без картинки и другар почивни. Мразя къщи без дворове, мълчишко най-мразя. Гащи без дворове. Това е смешка. Браво, деца, ама другия път видите ли дряновицата, коя ли гърбица ще пострада. Хайде сега да видим как сте с аритметиката. Ван има 5 тяла. Баща му дал още 4. Колко станали ябълките на Иван? Седем, господин учител. Не си добър с аритметиката. Помогни му. Господин учител, равна на 9. Браво, сега се поправи грешката. Клас стани, клас мирно. Свободни сте деца, отидете на двора да играете. Искате ли катарки? Аз букачетата трябваше да отговорят обаче. Искате ли гатанки, деца? Да! Хайде първия кой? Ти си? Излез от първия. Синя паница, първо с пшеница. Какво е паницата? Що е пшеницата? Що е то? А сега да видим, добри ли сте така? Бавничко дейте. Синя паница, първо с пшеница. Какво е паницата? Що е пшеницата? Що е то? Небе за звезди. Браво! Ръкопляскане на заплатите. Браво! Елена? Малко сиво и бодливо, в храстите се свило. Що е то? Таралеж, таралеж. Браво! Лиза? Забравете нас. Гърбът друго куприва с къщата си отива. Що е то? Охрила. Браво! Нека да не им се смеем, че са много малки, ама много знаят. И даже като се научат да четат и пишат, може даже и да ги надминат. Това беше от нас. Надявам се, че ви хареса. Разбрахте ли как са учили? Четяли, пишели, смятали едно време учениците като вас? На едни такива пясъчници, с които се е пишал задачките и буквите с помощта на пръчка. Може и сметалата. Може,
Ако ви е интересно, преди да излезете, да минете, батковците и каките ще ви покажат пясъчниците и сметалата. Благодарим ви за вниманието. Ние също много благодарим за прекрасния урок и ще се постараем и ние да бъдем такива послушни ученици и да знаем толкова много като вас. Да станете големи и да могат да слушат. Слушат много. Айде вижте къде са виждали. Внимавай само да не бъдем. Да,